скъпи приятели, ето, запалихме машинката, както виждате, вече е почти в движение. Правим едно видео, така, капака отгоре не съм го сложил, мисля, че добре се получи, работи добре, малко трябва да се направи една инспекция и всичко ще бъде наред. Пали работи. Ето тук със система е запали, защото резервара има малко ръжда. Ето така се получи. Поздрави от долината на Симсон. И се сложи капака, общо взето, като се има предвид. Доста работа имаше по мотора, но някои неща просто трябва да бъдат оставени както са. Ето виждате за какво става въпрос. Не напълно оригинал, но пак се получи добре. Ето тук и пластмаските, виждате как станаха и другите неща. Седалката тук, както направих първото видео, ето и помпата. Тук сложихме. Стопчето отзади. Номера съм го залепил отзад, защото е на един мой приятел. Заради това стар жълт номер. Ето това тук примерно няма как да са. Виждате как става така. Просто по-добре така да го оставя. Мотора не е за каране. Мотора е за колекция. И да му се радваме стопчето отзад. Виждате. Всичко. Така е нещата. Гумите тук му поръчахме. Ето тук е едната гума. Другата. Километража. Получи се горе-долу добре. Вече е готов за колекцията. Използва хубавото време да направя това видео. Ще направя няколко снимки към видеото. 59-та година. Кайде филм в цих. Кайде 50. От багажник му намерих оригинален. Какъвто трябва да бъде стопчето, се получи добре. Оригиналния кълъв тук. Виждате как стана. Степенкието и мисля, че вече е готов за колекцията. Ще направя малко снимки с капака. Бъдете живи и здрави. До скоро. За други мои видеота може да видите в канала Moto Vesi 27 Vintage. Ще кача това видео в групата и в канала на групите на Балкан, Симсон и другите ретро мотоциклети. Бъдете живи и здрави! Поздрави от долината на Симсон!